Добре дошли с нова доза как ще коментираш. Направихме пропуск миналата седмица, Миро, така че са се насъбрали малко неща. Още един кръг измина в любимата Англия. Някои други първенства стартираха. Имаме два отбора, които продължават в евротурнирите, така че това са основните неща, които ще коментираме днес с Миро Георгиев. Напомням, че аз съм Йордан Игнатов. Ние двамата оставяме всяка седмица своите коментари за най-интересното в света на спорта, най-вече футбола, и ви насърчаваме по възможност да направите също. Така че, как си на първо време, преди да захванем темите? Вече всичко е позитивно, всичко е много добре, нямам от кого да се оплача. Радвам се, че лека по лека спортният свят тръгна в нормален ход, в нормален ред. Аз дори бих добавил към това анонс и за десерт ще оставим и по нашите мисли и за любителите на оранжевата топка, със сигурност. Така че гледайте ни до края, ще бъде много интересно. Да, нека започнем с нещо, което по-скоро беше акцент миналата седмица, и то беше така трансферните драми, които имаше около две от най-апетитните хапки това лято, несъмнено. Говорим за Мойзес Кайседо и Ромео Лавия. За Лавия беше ясно, че Ливърпул има сериозен интерес. За Кайседо се включиха късно. Нарочно си позволявам да говоря за Ливърпул, защото като почитател на отбора, нали, те бяха замесени. И не е тайна за никого, че Ливърпул има нужда от играч точно на този пост. В крайна сметка Ливърпул изгуби битката и за двамата. Преди да кажа аз така моето мнение за цялостната ситуация, имам един основен въпрос. Според теб най-основно защо тези двама футболисти предпочетоха да отидат в Челси, а не в Ливърпул, като се има предвид, че техните отбори приеха офертите и на Челси и на Ливърпул? Сега това е едно мое разсъждение, което сам така достигам до него посредством някои от, ако щеш, и факти и така нататък, които се случват напоследък. Но програмата и плана за Челси, този дългосрочния план, с който те опитват да зарибят футболистите си, буквално да ги зарибят, изглежда работи, защото не виждам някакъв такъв дългосрочна стратегия, план за развитието на клуба в Ливърпул. Съгласи се, че няма общо взето. Но ако можеш да ми кажеш дългосрочния план в Челси, какво представлява? Не само на Менде, и на хората, които ни гледат, защото аз там пропускам пък да видя. Веднага ти казвам, има като идея в клуба първо тотално да се подменят всички футболисти, изглежда, тъй като знаем ново ръководство, различно виждане за футбола. Това не мога да отрека. Но самия факт, че се подписват тези дългосрочни договори по 6, 7, 8 години, едно на ръка, че те заобикалят финансовия фейрплей по този начин. Това е ясно на всички. Но пак второ на ръка, тези футболисти се очаква да играят заедно следващите 5-6 години, ако поне да не кажа. Аз знаем, че за да се изгради един шампионски отбор, му трябват 2, 3, 4 години в тези футболисти да играят заедно. И по този начин, с тези дълги договори, един вид в отбора си гарантира, че тези футболисти ще играят заедно много поредни години. Което, ако са селектирани правилно, това вече е съвсем друга тема на разговор, ако са селектирани правилно и те работят дълго време с сегашния им треньор, Маурисио Почетино, може би Челси ще капитализира от всичко това в чисто като трофей, но след 3-4 години. Докато при Ливърпул не виждам силния период, силната ера на Ливърпул сякаш приключи и в момента отбора първо, започна с 4 точки във Висшата лига, но не ми изглежда много убедителен, ако трябва да съм чест. Второ, там знаем, че собствениците изглежда не са като американските на Ливърпул, не са като американците на Челси. Почвам да си мисля, че и сега това вече е нещо, което може и теб да изненада, че Клоп може да губи позиции чисто като менеджер. Като монетата, дето привличаща до монетата. В смисъл няма такъв пул, както имал преди. Това ми искаш да кажеш. Да, защото забележи Деклан Райс
отива в Арсенал, той в интервю каза, че на 60%, 2/3 от това да бъде убеден да отиде в Арсенал било заради Артета. Заради Гвардиола колко футболисти и не само отиват в Сити. В Юнайтед също, реално погледнато. Ерик Тен Хаг е треньор, който се смята с добро реноме сред треньорската гилдия. И това са отборите, с които Ливърпул трябва да се конкурира реално погледнато. И на фона на тези трима менеджери, за мен Клоп изостава леко. Има голяма част на нещата, които каза, които няма как да се съглася, но ще отиде епизода, естествено. Затова е шоу, така толкова шоу, за да може да разменим идеи и различни виждания. Да ти кажа, тотално хаотичен е плана, защото те, ако беше така, ние го казахме като преглеждахме преди старта на първенството, че пак градят нов футбол. И те ще продължават това да го правят. Трябва да се мине малко време преди да заговорим за някакво ядро, някакъв солиден план на Челси. За цялата работа. Основно ми се вижда, че американците в Ливърпул, когато взеха да инвестират пари, бяха някакси по-планирани. Сега се виждат едни пари с един президент. Аз даже не знам този Тод Бьоли каква роля има в цялото нещо. Има ли мнение, или само дава парите, защото не ми се вижда на някакъв човек, който така ги разбира нещата и разбира как може да се гради отбор. Те паднаха от Уест Хем онзи ден, нали? Уест Хем играха силно. Ами сега, хубавото, че имат благоприятна програма, ама ако примерно навържат още 2-3 загуби, каква е гаранцията на този човек, че ще остане на почетино? Американци идва и му казва, толкова много съм инвестирал, аз не виждам на среща резултатите, падаме от някакви рандом отбори и така. Но това, което аз мисля, че Ливърпул пък спечели от цялата ситуация, че спести. Аз съм много против да се дадат 116 милиона или колко излезе Кайседо в крайна сметка. 116, 118, 120. Да го направи отбор като Ливърпул, да го направи отбор като Челси, който може да се съгласи Сити. Този футболист, пристигайки, не те поставя наравно с Сити, не те доближава с Сити. Аз разбирам защо Арсенал даде 100 милиона за Райс, защото това може би е липсващото парче, нали? Да. Арсенал завърши втори миналия сезон, бяха първи. Смятам, че в даден момент се виждаше, че окей, това е тяхната година, това е момента. Идва оф-сизъна, къде ни липсва? Колко места са дет ни липсва? Не са 5. Ливърпул сега... Защо да дадат 116 милиона за Кайседо, като до година може би ще трябва да се смени Ван Дайк, може би Салах. Салах може би ще отиде в Саудитска Арабия. Разбираш, аз от тази гледна точка го гледам. Така че, Ватаро Ендо, супер. Нека да имаме човек на тази позиция, нека имаме ротация. Доминик Шобошлай за мен дебютира много силно. Един човек, за който не се говори. Струва примерно 1/3 на Кайседо. Сега, се говори, че влизаме в битката за Амрабат, който за мен е футболист на Юнайтед, честно. Аз се го представям по играч, който има връзки с Нидерландия. Брат му мисля, че игра там дълго време, мисля, че самия той игра в една от такова. Да, така че мисля, че по-скоро и там е по-вероятно да изгубим битката, просто защото ще иска да предпочете да работи с Тен Хаг, някой от тази школа, който познава. Така че по-скоро за Кайседо битката, че изгуби Ливърпул, по-скоро е позитивно за развитието на отбора в този момент. Както казваш ти, наистина Ливърпул се отдръпва от Сити и това е факт. Общо взе това предсезонната подготовка, което видяхме и което затвърдихме, значи това е един от уроците. Това, което виждаш в предсезонна подготовка, това по-вероятно. Няма много неща да се променят. Ливърпул ще бъде отбор, който ще трябва да надвкарва отборите. Тази година просто защитно ще се допускат голове. И това е истината за нещата. Виж, аз отделно имам и още нещо, ти сподели за Деклан Райс, само че Деклан Райс е желание номер 1 на Арсенал. Докато интереса към Кайседо от страна на Ливърпул доста късен е. Да. И то при възможност, ако стане. Тоест, това не е ли всъщност притеснително за Ливърпул? Защото
Каква е била трансферната идея на целия отбор Ливърпул? Собослай, окей. Има Калистър. Това са цел 1 и 2. Нали така? За Ливърпул. И те ги постигнаха рано, ако не се лъжа. За мен Ливърпул бяха много сигурни от Ливърпул, от ръководството на Ливърпул, че ще привлекат Ромео Лавия. За мен в даден етап от трансферния прозорец стана ясно, преди Кайседо стана ясно, че Ромео Лавия не иска да идва в Ливърпул. За мен това е продиктувано цялото нещо. Даже за мен Ромео Лавия бил цел по-висока, отколкото Кайседо. И това беше някакъв ход, който да се покаже, окей, ако искаме и ние мога да извадим парите, за Кайседо, ако реши. Но никога не е бил цел номер 1, според мен. Именно, това и аз съм доста радостен, че не стана това. Не говорим за футболист тип Франк Лампард. Да, може да направи, нали, за Челси да въздейства. Не те доближава до Сити. В никакъв случай. Видяхме го. Първи матч гледах Челси-Ливърпул с инвестицията, която е направил този отбор, трябва да излезеш и да ги надигаеш. Аз не видях това нещо. 1-1 завърши матча. Беше 50-50 матч. 1-1 по един отменен гол и после отидоха и играха много слабо в дербито, лондонското. Да, с Уест Хем. Това. Но ти казвам, сега ми предстоим на тях една положителна програма, от която ще се на точки. За разлика от на Ливърпул. Да, Ливърпул сега Нюкасъл навън и после имат с Астън Вила след това един матч. Да. Както и да е. Стоейки тук, старайки си да бъда максимално обективен, не мисля, че някаква разлика има между Челси и Ливърпул. Няма дори с тия трансфери, не ни дръпват в момента. Аз не говоря в този сезон, аз ти говоря примерно след два сезона, 3. Да. След 2 сезона Челси ще бъде, според мен, отбор, който е готов за чалендж за титлата. Ако се остави, може да си починим да работи, защото е ясно, че сега ми излезе в една от фен страниците на Арсенал, ми излезе смешка, че нямам търпение да видя Челси октомври, ноември и началото на декември, където играят само с срещу топ отборите. Нещо от този сорт. Ужасни мачове имат. Силно скептичен съм, че тази карикатура, която застава в трибуните и гледа този отбор, може да състави днес, план солиден. 23 август е днеска. Да. 23 август 23 година. Запомнете датата, да видим кое от предсказанията ще се случи. Да. Поживем, видим, както бе казал един гений на така интелектуалното развитие на нашите български футболисти. Да, дай да видим сега... Дай да останем на те. Да, дай да видим отборите, набързо да минем през единствените 3 отбора, които са 6 точки от началото на кампанията във Висшата лига. Брайтън, Арсенал и Сити. Точно така. Дай с Брайтън ще започнем. Твоите впечатления от чайките? Продадаха за много пари футболисти. И замениха ги с Жоал Педро, Джеймс Милнър. Лолана още играе. Не, Лолана не играе, но още... Бягаме още едно име, което взеха. Няма значение. Да. 6 точки. Вярно, играха срещу 2 много слаби опонента. Играха срещу Увърхемптън и срещу Лутън. Отбори, които сигурно ще се борят за оцеляване. Но какво очакваш сезона на Брайтън, след като започнат европейските клубни турнири? Там е разковничето, според мен, Миро. Извинявам се. Истината за този отбор е, че техният чалендж, така да го наричам, е да прехвърлят начина, по който завършиха силно, да го прехвърлят в старта на новия сезон. Те според мен се умяха на база на тези два резултата. Сега просто за тях предстои да видим дали ще могат да съчетават два турнира. Виждаме го с английските отбори, съм го виждал много пъти, как се сгормолясват отбори от тип Уест Хем, които не говоря сега тази година Уест Хем, които спечелиха Конференс Лиг, естествено, говоря предишни години. Точно тази година е реално, защото те бяха до последните кръгове в борбата за оцеляване. Ама като наградата в крайна сметка, каквато беше да спечелиш титул от Евротурни, но както е, това е за тях. За мен силата на този отбор е, че са изключително отборни. Взаимно така, няма някой, който да изпъкне. Видях няколко играча, които бяха на ръба миналия сезон да бъдат така твърди титуляри, едва ли не сега влизат в една ротация на Брайтън, може би такъв е плана. Така че ще видим за тях наистина, като тръгна да се изправят срещу по-сериозните отбори,
Като тръгна да съчетават евротурнир, какъв ще бъде чаленджа? Добре, остана Ман Сити и Арсенал, двата отбора, които до последно доспореха за титлата през миналия сезон. Ако искаш да започнем с Арсенал, в моите очи Арсенал направи 2 силни полувремена от 4-те. Записа 6 точки без да е напълно убедителен. В интерес на истината не успя да гледа мача на Манчестър Сити с Нюкасъл. Нямам впечатление от тази среща. Не си изтървал много. Но струва ми се, че и Сити са доста прагматични в началото на сезона, както и Арсенал. Това белег ли е, че тези два отбора вече наистина са топ двата фаворита, едно на ръка, че и букмейкерите ги определят за такива, а и второ с не напълно убедителна игра вземаш точките, които ти трябват. Абсолютно мисля, че това ще са 1-2 в края на сезона. Категоричен съм в това нещо, освен ако не се случат някакви велики катастрофални неща. Смятам обаче, че може би Арсенал сега е момента да се възползват от някои неща и да се опитат да дръпнат. Нали? Това зависи все пак и от Манчестър Сити, които пък за зла участ на Арсенал, те пък имат и тя велико благоприятна програма имат, в която могат да си позволят да се ротират така състава и пак да се взимат без проблем от мачове. Сега Шеффилд Юнайтед, после приемат Фулъм, които сериозно ще са замесени в борбата този сезон категорично. Така че Тут Арсенал програмата също не е невъзможна. Следващите два кръга, матч приемаш Фулъм и приемаш Юнайтед. Да, за Юнайтед ще стане въпрос. Така, това са двата фаворита категорично. Видя ми се, съдейки само по реакциите на Арсенал и в матча за Community Shield и онзи ден с Кристал Палас, само по реакциите ми, ако съдиш, отново мисля, че Арсенал се намира в едно положение, в което твърде много го искат. Усеща се напрежение още след втория кръг. Тия радости ми идват малко в повече. Смятам, че част от шампионския характер трябва да очакват да ги взимат тия срещи. Наистина, не бяха 100% убедителни. Спал взеха го мача. Да. Сити също не бяха. Въобще не бяха убедителни. Те едва ходиха срещу Нюкасъл. Спокойно си взеха мача. Даже в края така заключиха мача, че Нюкасъл имаха някакви хаотични центри. Пак Нюкасъл е един отбор, в който е инвестирано, но успяха да ги затруднят в края. И малко аз така ги виждам нещата. Смешното беше, че Пеп се оплака, че играят сряда-събота. Не направи нито една смяна. Също Нюкасъл? Нито една смяна, даже искам да го проверя, защото това беше със сигурност едни 80 минути игра без смяна. Това на мен беше толкова смешно. Те накрая едва ходиха наистина. Няма. Нито една смяна. Класически Пеп. Класически Пеп. Другото нещо на Пеп просто това вече е фентази, така излияние мой. Нейтан Ак е първи кръг, момчето чиста мрежа, асистенция, не знам си какво, после го забиваш на скамейката брутално, защото Гвардиол струва 60 милиона, нали? Това е просто живота в Ман Сити. Така е. Сега, последната тема, по която искам да обхванем не е Man United. За тях нека да натрупаме още един-два мача, тъй като там питанките са много. Но бързо кажи, изненадан ли си като цяло, че стартират слабо? Да, изненадан съм. Аз очаквах да стартират много по-слабо. Но защо според теб обаче? Бяха слаби срещу Улфс. Скандална дуспа не бе дадена в последната, но скандал. Знаем, че дадената дуспа не е като вкараната дуспа, да, но все пак. Също Тотнъм бяха слаби. Това, което видях, защото гледах откази от матча, не гледах също целия матч. Отбора на Юнайтед беше надигран от Тотнъм, който е Тотнъм. Пустеко го бе, казвам ти бе, вярвай в човека. Ще видим. Изненадан съм. На какво се дължи, вече това е съвсем друг въпрос, на който все още нямам отговор аз. Трябва ми малко повече време. Но, дай да те върна към нещо по-генерално за Англия, темата с големите продължения. Как я намираш? Видяхме първото такова нещо на световното първенство в Катар. Сега на световното за жени също имаше подобни, да не използвам думата порнографии, но такива дълги безмислени продължения, които, както и да е,
твоето мнение по темата. Ами, то за мен и дай всъщност да обедини въпроса за даването на тези жълти картони. Точно как ми прочете мислите. Според мен това споражението е обединено с тих безмислени картони, които се дават. Мачове в Англия с по 5-6 картона. Даже виждаме и на отбор. Това е за мен малко Бетис Гранада. Малко отиваме примера Дифисион като цяло, дербито на Севиля като цяло. Ами, какво да мисля? Сега няма да откажа 100 минути футбол от Англия, но малко ми се размиват нещата и стават едни наистина заприличва на Испания. С едни такива... Всъщност знам толкова ли много се бави играта. При радост на гол и какво... Вече не знам, малко почваме да променяме футбол. Първо беше ВАР, нали, в който съгласихме се, консенсуса беше, че така ще бъде по-честно. Въпрос, тук друг е въпрос, колко по-честно. Друг е въпрос, колко е по-честно. Но сега вече ще удължим нещата. Аз не съм много хепи от цялата работа, така ще ти го кажа. Нямам някаква велика теория тук да ти развивам за тия продължи. Просто не съм щастлив. Как ти го кажа, ти продължи. За мен това с продълженията до някаква степен, окей, разбирам го. Има някаква логика. Но това с картоните малко повече ми идва. Особено при тъч. В много ситуации противника е затворил до такава степен отбора, който изпълнява, футболистите на отбора, който изпълнява тъч, няма на кой да я хвърлиш. Това Томиясо не беше ли картон, не беше ли така ония ден? Това е, така е, но там да кажем, че той просто е мал шанс, защото се акумулира от цялото подхвърляне на топката на Арсенал. Но при 0-0, при равностоен матч, сега не мога да му убедиш, че всяко едно такова забавяне на тъч трябва да се санкционира с картон. Това ми идва малко повече. Съгласен съм за вратарите, когато се бавят при изпълнение на аутото, това е от време оно. Това няма... Тук лесно може да се измери. Но защо по дяволите? Прекалено ми идва това за тъча. За разкарването на топката също до някъде съм съгласен. До някъде. Защото и за това защото е неуважително. Неуважително. Но това затъча наистина, когато опонентът ти е затворил твоите са играчи, няма ти на кого да хвърлиш тази топка. И това тук вече идва един добър съдия да прецени кога даденият отбор бави времето и кога наистина е в беда и не може да подаде на свой съиграч изпълняващия тъч. Да, и за мен, ако се направим по 5 смени, нали сега? Смените ги оставяха 5, нали? 5. Ако се направим по 5 смени, нали, от двата отбора, съм съгласен да дадеш едно положение в рамките на 6-7 минути, това е нормално. Но вече двуцифрените числа вече наистина ми идват малко в повече. Това за мен е... изключвайки факта, ако няма някаква тежка контузия. Това вече е съвсем нещо различно. Виждали сме в Англия, прекъсваме по 12-13 минути носилки. Това вече са форс-мажорни обстоятелства, които нямаш избор. Но говорейки за нормални матчове, тулмач идва. Добре, обединявам се с тебе в едно мнение за това. Темата Англия ще бъде това за първата част на епизода. Така завършваме. Мисля, че така захванахме много интересни теми, които са така възможности за ваша дискусия. Изчерпан ли е Ливърпул? Има ли това привличане вече като клуб, като менеджер? Съгласни ли сте, че проекта Челси има някаква визия, както изтъкна Миро, и кой ще бъде 1 и 2 в Англия? В крайна сметка Тоест ясни ли са 1 и 2? От дата днешна как ще се подредят 1 и 2, защото фаворитите са изявени. Отново се съгласихме около това мнение, така че не отидете никъде, завръщане след съвсем малко. Докато, уважаеми приятели, трябваше паузата, няколко траш толкс получих от Данчо. Да. Бях бесен за неговата визия за Челси. Тук е казано, че ще го водя на ресторант, ако Челси наистина претендира. И не само мен, жената семейство и детето. Което вече е голямо. Да, решихме да го има на запис, защото да не бяга някой от отговорност. После, както басове доста съм губил в нашия подкаст за хората, които са ми гледали редовно. В това число от предния ни епизод направиха ли 25? 27 удара. Беше Брайтън срещу Лутън. Имам сега едно така ще потормозя малко. Тия Лутън, какъв тъпън ще бъде. Боже. Абсолютно. Стига толкова за английски футбол, дай да минем малко на европейски футбол. Говорим за старта в Ла Лига. Барселона измъчено 0-0 с терористите от Хетафе.
След това много трудна победа като домакин, ще да кажа на Камп Nou, само че как се казва новия Spotify. Spotify ли е, както и да е. 2-0 срещу Кадис, докато Реал Мадрид точно обратното, Джуд Белингам блести за белите. Трябва ли им, в блиц въпрос, трябва ли им Мбапе на Реал Мадрид в момента? Аз не знам дали им трябва, за мен обаче е въпрос на време да се окаже там. Ако си мислиш, че Флорентино Перес не е изготвил злия си пореден план... Да го вземе без пари, примерно. Да го вземе там без пари, жестоко се лъжиш. Ако има човек, който в футбола, който да е наясно с всичките врътки и схеми, за да може да се направят нещата, да се вземе желание футболист, то Фло е твой човек като цяло. И пак, Реал Мадрид в момента пак са в по-добра позиция от Барселона. Още един близ въпрос с да и не. Атлетико Мадрид реален претендент ли е за Ла Лига? Трудно може да се отговори с да и не. Много е рано, разбира се, да кажем, но все пак. Не, обаче ми се иска да е да. Отново Чоло направи своите неща, запази си голаджията, голаджия силно казвам, Мората, Депай надскача себе си. Голаджия, много силно казвам. Силно казвам, да. И направиха един много хубав трансфер, един футболист, който перфектно се вписва в визията. Чоло се са разпиликуета, не знам дали си наясно. И още един футболист, който се очертава да отиде там, Пиер Емил Хойберг. Прекрасно. Просто това е чудесните футболисти за Чоло, който може да... Казвам не, но ще създадат проблеми на двата отбора. Ще им ги спънат. Германия. Байерн унизен за Суперкупата от Лайпциг 0-3. Да. Дебют на Хари Кейн срещу Вертер, гол и асист. Гол и асист, да. Знаеш, веднага след Суперкупата си мислих, представяш ли си Байерн да не стане шампион се? Аз лично не. Не, нали, но след Суперкупата, нали, ние сме такива, хората сме такива, които обичаме такива незабавни реакции, веднага ни минават тия неща, но аз друго контра имам. Поставям ти линия на Хари Кейн, 32.5 гола във всички турнири. Да, над. Over. Ако е здрав със сигурност. Да, говорим, нали, овър си, Натали. Излизаш, разбира се. Аз с... Даже само Бундеслига може да го направи. Като гледам срещу какви отбори ще си има да се изправя... Ще хване Дармштадт, там мога Дармштадт и Хайденхайм на Алианс Арена няма да си тръгнат с по-малко от 8 парцала, според мен. Общо, да. Не, по отбор, не общо. Така може че... и така да стане. Така че... Над 32,5 приемам облога. Предполагам и ти си над... Овър е там. Да. Аз спомням преди година, ако спомняш, първите така гръмки за мен по спомен ги каза. Байерн взеха Лука Тони и Франк Рибери в едно трансферно лято заедно. Тони мисля, че вкара към 40 гола, да. Към 40 гола. Що мога го направи Лука Тони тогава? Хари Кейн, какво говорим? Но, дай се прехвърлим сега, ние бързо вървим между лигите. Някъде където за мен е много интересно. Стартира сезона в серия. Те въпросите са малко убедени тук. Кой е фаворит за титлата и какви са шансовете на Наполи да повтори титлата си? Наполи стартира с победа 1-3 над Фрозиноне. Милан победи, Интер победи, Ювентус победи. Ти казват за мен топ 4 отборите на края на шампионата. Току-що. Ще бъде изненада, ако Лацио успее да повтори подвига си от миналия сезон. Те спечелиха ли? Не, загубиха от Лече, ако не се лъжа в първия кръг. Рома също, ако не се лъжа, не спечелиха. Таланта... Мале станала обрат, между другото, защото гледах Лацио, доста време беше 0-1 и тия са вкарали за 2 минути 2 гола. Сега, аз продължавам да твърдя, че Интер е фаворит в първенството. Но не мога да изключа Ювентус. Този отбор няма да играе в европейски турнири, както много добре знаем. Направиха си поредната схемичка в там отбора на старата госпожа и пред този фокус, който имат само върху първенството, мисля, че ще бъдат основния претендент за Интер. Милан ми трябва малко повече време да им видя селекцията наяве. На хартия изглежда добре. Изглежда доста прилично в атака.
Говорим за Чуквуезе, за Пулишич, за Леао остана, Жиру също вече отвори голата си сметка за сезона. Помогни с още някое име, което... Ще го видим, бе. Истината е това, което сме споделиха фенове на Милан е, че заменихме Тонали с 5 по-такива, нали? Да. Умножихме парите от Тонали. Нормално. Така че интересно да се види наистина. Мисля, че Милан са 3 и Наполи евентуално 4, просто защото са по-качествен отбор от Рома и Лацио и Аталанта. Имам един бърз въпрос, свързан с определен футболист за определен отбор, един от твоите фаворити Интер. Изненадан ли си като цяло от поведението на Лукако в последно време и какво се случва с него? В крайна сметка, хронологично разглеждайки нещата, той беше в Челси, отиде в Интер, беше супер щастлив. После се върна, нали, стъкна, там даде едни интервюта. И когато пак има възможност да играе за Интер, той сега се цани там да играе в Ювентус ли? Какви са там последните драми около него? И защо е това поведение, не мога да разбера. Защото, не знам. Някакви менеджерски игри ли говорим? Нямам никаква представа, но как според мен ще завърши в някои от отборите в Саудитска Арабия. Защото с действията си извън терена и повече извън на терена, отколкото на терена, много от отборите се отдръпнат от него. Абсолютно, има да. отбори, абсолютно. които търсят нападател такъв тип. Тотнам е такъв отбор, който търси нападател. Доста отбори от средата на класирането във Висшата лига. Палас, Фулъм, такива отбори, които могат да се го мотивиран в Фулъм, Лукако. Той не е мотивиран в Интер, човек, където най-силният му период. Това ти казвам, че на феновете на Ювентус няма да го приемат никак радушно, колкото и каквото и да направи за тях на терена. Там пък има да се конкурира. Видяхме още в първия кръг Влахович и Киеза какво причиниха на Удинезе. Така че много ми е спорно неговото оставане в Европа в някои от топ отборите. На големия губеш. Самия той. Първо за това, но аз бях на път да сменя малко темата. Големия губеш в цялата италианска ситуация отборът на Рома и Мауриньо. Овър или андър над 3 червени картона на тъч линията? Зависи колко остане. Много слаба селекция. Не знам дали видя една снимка. Що взеха Паредес и още някой халф взеха. Не знам дали ти попадна една снимка. Мисля, че от Инстаграма Жозе Мауриньо, как се снимат с новия нападател на отбора, който ръководството обещал да вземе. И са той, помощник треньори, са прегърнали никой. И това беше много смешно, защото бяхме обещали, те бяха за последно в битката за Скамака, който в крайна сметка се оказа в Аталанта. Там ли ти е в крайна сметка? В Аталанта, те платиха сумата. Така че аз не знам, там е Абрахам къде е в момента. Може би е контузен. Силно е контузен. Той беше така един... Белоти отбеляза най-накрая, ама то пък... Да, все още е в Рома. Но това е един отбор, който не е гарантиран в шестицата, ще се бори за шестицата според мен, така че аз така ги виждам горе-долу нещата с тях. В отбора под въпрос, който мисля, че да ти кажа, мисля, че ще направи изненада в първенството, е Фиорентина този сезон. Силен старт. Наистина мисля, че задържаха този треньора, който ги класира Италяно. И не си разпродаваха, така да кажеш, отбора. Пак все още има време, да той трансферен прозорец, още 10 на дена има, нищо не е ясно. Но като цяло, да. Добре, мисля, че обиколихме навсякъде, където имаше смисъл. Искаш само последно да минем и през Франция, да маркираме двата хикса от 2 мача на ПСЖ, където в първия матч ПСЖ стана първият отбор, който е опитал над 1000 паса в матч. Над 1000 паса в матч. Луис Енрике Барселона, да, който донесе чудесните 2 точки. Мбапе влезе във втория матч, записа участие и там сагата продължава да е още изключително любопитна. Толкова от европейския футбол. Сега оставаме на полуевропейски футбол, защото ще видим и направим кратък анализ на нашите участници в европейските клубни турнири. Левски и Лудогорец успяха да стигнат до до джакпота. Нека така да кажем. Награда за страхотни мачове срещу съответно Айнтрахт Франкфурт и Аякс Амстердам.
твоят първо коментар за начина, по който двата отбора стигнаха до тук. Най-вече говорим за реваншите. Така, ако спомняш, първото нещо, което ти казах е, че Астана е доста слаб отбор вече. Не е този отбор, тези отбори, които Станимир Стоилов изгради тогава. Най-голямото предимство, което те имаха, беше в първата среща чисто географски и чисто състоянието на терена, което състоянието сега говориме самата настилка, която беше надолу за Лудогорец. Лудогорец го изгуби този матч и после се видя във втория матч, като ги поставиха на равни начала в една тяхна обстановка по-удобна, Лудогорец ги размаза и спечелиха един така доста силен матч. Абсолютно това беше моето очакване Лудогорец да преодолее Астана. За другата двойка. Отново съм на мнение, че Левски бе по-добрият отбор. Видя се още в първата среща и смятам, че малко във втората среща ги хвана напрежението и сами си направиха матча труден и много рано тръгнаха затварят матча, около 60-та минута. Израелците се възползваха, изравниха и какво нещо спорното щастие, този път кацна на рамото на Левски, за разлика от миналата година, когато с Хамрун Спартанс не бе на тяхна страна. Време беше. Така че, време беше. Заслужават и двата отбора да имат такива матчове, да направят, да се изправят. И по-скоро вече е време тук сега да говорим дали имат някакви шансове все пак. Гледайки опонентите, защото сега, нека започнем с Аякс. Аякс разпродават, както го правят редовно. Да, само че този път не вземат. Този път не вземат. Сега, това, което може най-просто сега, имат си шансове от Лудогорец. Вече тук говорим за традиции, за психика, дали ще имат психиката. Дали ако нещата, примерно във втората среща към 70-та минута изглежда, че на път сме да ги елиминираме, дали ще успеят да го хванат този момент и да се възползват. За мен, за двата отбора това се отнася. Да, проблема знаеш какъв е, че в тази ситуация, сега доколко е проблем, не знам, ама последно кога са играли Лудогорец пред 80 хиляди, какъвто е капацитета на Амстердам Арена, аз съм убеден, че... Ще е пълен стадион. Тоест Йохан Кройф Арена, да. по-точно казано де. И ето точно за това, продължавайки твоята мисъл, че за 70-та минута, ако такъв е резултатът, че ги поставя в изгодна позиция, ще бъде много, много сложно. Аз мисля, че мачовете с най-як се Лудогорец са над вкарване. Да видим кой ще вкара повече голове. По-логично това да е Аякс. Да. Но знае ли човек? Затова сме доста изненади сме виждали. Аякс, честно казано, не са убедителни още от миналия сезон. Те за малко да изгубят позицията си в Лига Европа. Абсолютно е така. В последния кръг едва при загуба даже успяха да се класират на това място. Те загубиха последния кръг. Добре, че и АЗ Алкмар също загуби, ако не се лъжа, за да може Аякс да играе в Лига Европа. Абсолютно така се случи. И преди да съм забравил нещо, прехвърляйки се, предполагам, ще се прехвърлим сега за Айнтрахт. Нещо, което може да се окаже помощ за Левски. За мен е много възможно Коло Муани, който е голямата звезда на Айнтрахт. Смятам, че това трябва да бъде надеждата да бъде трансфериран някъде измежду срещите. И пак, дори с него не съм убеден, че пак Айнтрахт са това страшилище. Да, естествено, имат много повече традиции, нивото е много по-високо. Сега, ако говорим за шансове, със сигурност Левски има по-малки шансове от тези на Лудогорец, ако трябва да ги поставим така нещата. Но нека, може да се обвиним, че и двата отбора имат своите шансове. Сега трябва да се случат и някакви благоприятни обстоятелства. Просто разглеждайки нашето ниво на нашия футбол и това, което всяка седмица се изправят тия отбори и се принуждават да играят, говоря за Аякс и Айнтрахт, е нещо съвсем различно. Да. Сега да не изключваме и това, че германските отбори имат много затруднения тук срещу български, когато играят. Ако се върнем няколко, доста вече години назад, Щутгарт едва отстрани Ботев Пловдив. Щутгарт едва отстрани Черно море. Да. ЦСКА бе отстранила Бар Леверкузен. Две победи. И то онзи Бар Леверкузен говоря, който е... С Дебербатов, с Балак, с Шнайдер, с Бастурки и така нататък. Всичките тия големи имена. Абсолютно. Така че да, най-вероятно Айнтрахт ще продължи.
в груповата фаза на турнира, но пък не пречи Левски да премери текущото си състояние спрямо един от отборите, които са средно качество в Европа. Не трябва да се подценява и друго нещо, че тези матчове ще бъдат една сцена за изява на футболисти, които отчаяно търсят трансфер. В Лудогорец има двама такива, които ги отличавам. Това са Тек Петей на първо място. И Десподов второ. Десподов второ, така че не си мислете, че Десподов на първо място. Има един футболист преди него, който далеч не е за нашето първенство. Определено. Тек Петей, той играе страхотна лекота. И за Левски един Андриан Краев, който със всеки матч, нали, това е обединеното мнение, че със всеки матч той си дига цената. В това число мога включа и вратарчето. Извинявам се, че така се обръщам, но го казвам, защото е млад. Не защото е слаб. Даже напротив. Даже забравяме и бразилците в крайна сметка. Уелтън, Роналдо, ако щеш, Рикардино, възможност да изява и за тях. Но аз гледам тия фаворитите като имена, казвам ти, че докато за Десподов имам някакви резерви, че той може да играе на това ниво, което играе тук в Западна Европа, за Тек Петей съм сигурен. Така че той е един футболист фаворит, който така е на изхода, но по положителни така неща, просто защото играта му се развива в такъв. Игор Тиаго. Това е... Не искаш ти как ще бъде следващия Игор Тиаго? Роан Секо. Това ще бъде след. Как ги намират тия... Нарочно влезнах да проверя на колко години... То пак е млад. Игор Тиаго е млад, аз като го гледам, той ми прилича на 30 години, той е на 22-3 години. И сега в Брюш, между другото, ако следиш, има вече няколко гола. Има 5 гола, ако не сложи от началото на шампионата, което е... Това е наистина. Добре, последно за футбол, защото нямам търпение да захванем. Ти каза, не? Оранжевата топка. Покажи на... Петък, след едва 2 дена стартира световно първенство по баскетбол. В Филипините ми се провежда. Филипините, Япония и Индонезия, мисля. Да, няколко страни са хостове. Лошото е, че така няколко от европейските отбора така няма да се възползват от услугите на играчи, които се познават в NBA. Най-явно това е в Гърция. Янис няма да играе, за Сърбия Йокич няма да играе. Янис няма да играе, защото е контузен, а не защото е отказал. Докато Йокич след уникалния сезон, който имаше, просто е решил да се вземе по-дълга почивка. Не само това, мисля, че е денвърско нещо, че бяха спрени, защото за Канада Джамал Мъри бе дръпнат. Мисля, че в един дан момент водеше подготовка с отбора, няма да играе за Канада. Но пък има няколко интересни така имена, които се позизвават за интересни държави. Даже не знаех, че са свързани с тях. Карл Антони там ще играе за Доминиканската република, Джордан Кларксън ще играе за Филипините, Кайл Андерсън ще играе за Китай и разни такива имена ще изскочат. За мен ще бъде много интересно това първенство. Щатите са с интересен отбор, където няма така мега изявените звезди, няма да вземат участие. И именно това ме кара да дам следната прогноза, че световен шампион няма да са Щатите. Смело казвам аз казвам, че залагам на или Испания, или Франция. Ти как виждаш самото първенство, това, което успя да събереш като информация? Първо, очакване е много любопитно първенство с много изравнени сили. Има няколко отбора, които са определено фаворити. Няма как САЩ да не са... Там даже аз, докато сега говоря, може да влезем да видим как букмейкърите дават предимство, на кого дават предимство всъщност, но за мен топ 3 са Щатите, Испания и Франция. Сега, фаворит номер 1 Щатите с сравнително висок коефициент, аз не съм виждал 1,80 за Щатите, отдавна не съм виждал, 9 Франция, 10 Австралия. Тези, които изтъкнах Испания, са 5 и фаворити с 13 коефициент, преди тях имаш Канада. Факт, Канада са един от отборите, които са доста подценявани, но селекцията, ростъра им е топ. Дори без Джамал Мъри. Да. Топ ростър. Абсолютно така. Заради тези големи липси, да не забравяме, че и литовците са без Валанчук. Този съотборника на Везенков, избяга ми името. В Сакраменто. Сабонис без Сабонис. Те са без Сабонис. Видя ли как вмекнах, че Везенков играе в NBA? Сега... Латвия са без Порзингис. Латвия са без Порзингис, което
Очакваше. Според мен ги обрича в тази тежка група, в която са те с Канада и с Франция в един. Те сега имаха приятелска среща с Литва и мисля, че изгубиха с около 30 точки. Да. Един от скритите фаворити за мен е отбора на Литва. Потока на отборите от първите 4 групи е доста по-приемлив, нека така да кажем, за разлика от вторите 4 групи, където са Франция и Испания смесват в един поток в течение на турнира, което е много любопитно, но пък французите имат топ отбор на хартия, няма слаб пост. Няма слаб пост, обаче имат един Рубикон и той е точно отбора на Испания, който е в тяхната... Това ще бъде много голям сблъсък. И евентуален полуфинал. Първо да кажем, че двата отбора ще играят най-вероятно, почти сигурно ще играят във втората групова фаза, в една група. Но да не забравяме, че Литва също е ако не се лъжа, в тази част. Може и да бъркам за Литва, но очакваме много интересно първенство и не изключвам отбора на Литва да стигне много надалеч. Кой от фаворитите ще се провали според мен? Това е отбора на Сърбия, това е отбора на Гърция. Мисля, че двата те отбора... са губещи, да. Ако има отбори, които много се нуждаят от звездите си в NBA, това са определено тези два отбора. Да. Така че това е нещо, което... Съгласявам се с теб. Наистина те са два отбора, които не може от Танасис Антетокумпо да очакваме същото, което очакваме от Янис, но така е. Ще е интересно, хубавото е, че ще бъде в българския ефир, ще дават мачове в благоприятни часове за работещите гъвкаво работно време, така че... И не само, какво ти пречи да си пуснеш на обяд, докато обядваш малко баскетбол. Абсолютно. Марка световно първенство. Коя ще е изненадата според теб от турнира? Говоря за приятна изненада на отбор, който не е сред фаворитите. Мислех си, имам някакво такова, но кажи своето, защото твоето е много интересно между другото и... Аз не знам защо ще заложа на Южен Судан. Да, това, което така казвайки го, Миро, звучи така доста шокиращо едва ли не, но трябва да кажем, че техният треньор е бивш играч от NBA, Лоу Денг. Отделно това имат няколко играчи, които се подвизават в NBA, няколко в Евролигата, така че това не е случайен отбор, въпреки че Южен Судан като държава е така доста млада. По-млада от нас. Ще отлича, за мен е един отбор, който ще стигне по-далеч. Няма че те знам, но сега не говорихме за тях. Това е отбор на Германия. Да, определено. Така че е един отбор, който е доста силен, никой не говори за тях и мисля, че може да подхлъзне някой от фаворитите и те да бъдат полуфинал. За мен, ако Германия е полуфинал, това ще е сериозен успех. Остана само един отбор, който не сме споменали от любопитните, а именно отбора на Словения. Лука Дончич е на линия. Какво очакваш от словенците? Историята при тях е, че няма да може сам. Не може ли сам? Не може, трудно ще стане. Но пък мога да ти препоръчам, сега гледайки залозите, не говорихме за залози, какво ти пречи да сложиш MVP на турнира Лука Дончич на 17 коефициент? Трябва да стигнат далеч. Ако се случи чудото да играят в финал, ето ти го примерно, предпочитам много повече да сложа на 17 на Лука Дончич, отколко 4 коефициент Антони Едвардс. Дори Антони Едвардс да стане MVP. Не вярвам. Сега те го казват и го рекламират, че е много добър, че в предсезонът носи. Ама сега ако трябва, говорейки пълно... А кои са другите втори, трети? Джейлън Брънсън, Брендан Инграм. Все американци. Меси. Първия не американец, който идва е Шей Гилджес Александър от Канада. Но, както заговорихме за залози много, ще е интересно. Световното ще го гледаме, ще го следим, така че това е всичко от нас. Заключителни думи от твоя страна, че вече напреднахме във времето. Гледайте всички мачове колкото може повече мачове от световното първенство по баскетбол. Това е колорит и очакваме интересни развръзки най-малкото. Колкото що се отнася до футбол, още 2 седмици, 10 дена и след това малко почивка, защото идва пауза на национали. Така че гледайте футбол, очаквани страхотни 2 уикенда. Чао и до нови срещи!